Dajmo. Ej, Kalimero, Kalispera, dragi mi malaka, se spravio brzo s tep, če izbori me čakat, nerealiziran žurnalist i kračmarski komik. Nikak šans njaš srešto mene, šomen politik. Bronio sam armec i nacionalnija stadion. Dokad ti si bonio gašti, ti si hodio s biberon. Naslaždavaj se na minutite ti slava последни. Не си нищо повече от памбу за бедни. Ей, като стана президент, ще ми станеш иконом. Телевизията ти е кръстена на тъп модел панталон. Копираш ми предаването, смешките, прическата и маниера. Това беше най-добрият вид за цялата ти кариера. Ей. Скъса ти се парашута, бити вити биха шута. Ударили банкрута, Чеплевски ге се забута. Но поздрави на тролея, едно и бус 120. Избега ти ефира, пич. Осъзнай се, Виктор Калев, Първо Неко, Росен Петров. Всеки от тебе с 300 гледа да избега, бе, картоф. Тръгнаха си всички, само ванката остана. Лунгур, шоуто ти превърна се в жива рана. Е, аз за избори се готвя вече, тоя срими ме с***.